Днес в ресторант Миндала ще правим гювечета с томат, кюфтенце, яйце, сирене, зехтин. Като сме заредили гювечетата с кюфтенце, доматче, сиренце, зехтин, е време да ги бутнем в фурната за около половин час да се изпекат. След това ще им сложим по едно яйце и са готови за вечеря. След 20 минути във фурната е време да видим какво се е получило. Ще ги извадим, ще чукнем по 2 яйца и са готови за хапване.